честита победа, с какво днес успяхте да наиграете септември? С това, че искахме повече победата и че се борихме повече за нея. Иначе като цяло матча беше равностоен, даже много моменти ни превъзхождаха. С това имаше ли въобще нужда да се мотивират момчетата преди матча, като знаехте каква е цената на този двубой въобще? Не, при нас най-ценното нещо е, че изградихме един страхотен колектив. Както между играчите, така и между ръководство, между всички. И това е нещо, което ни кара да вървим напред. Другото нещо е, че нямаме такива цели като тях. Нямаме това напрежение ненужно, което се влага на отборът, който се бори на всяка цена. Така че това е. На три точки обаче от върха няма как да не дойдат и очакванията да се борите за първа лига. Обръщате ли внимание? Не, до сега успяхме да опазиме отбора от очаквания. Лично аз ще се боря до край за това нещо. Накрая, като свърши първенството, ще видим кой на кое място е и тогава вече ще правим някакви сметки. Но като цяло имаме уверение от ръководството, че няма проблем отбора, каквото постигне сам, това ще бъде. Много се говори за стадионите в първа лига. Ако Витоша се класира да играе в елита, има ли къде да играе, тъй като знаем за изискванията? Виждате тук, че се прави едно страхотно съоръжение, така че мисля, че абсолютно без проблем ние може да получим лиценз тук. Все пак, виждате, това е безмислено, което се случва, отборите да играят да ходят в други градове, за мен е безмислено. Влия ли съдията на днешния матч? Имаше много спорни отсъждания. Не знам защо го грабнаха така на полувремето. Не знам дали бяхте свидетели. А какво се случи? Да? Ми грабнаха съдията, не разбрах защо. Значи според мен е даже, ако искам да вижда записа, мисля, че можеш да свири още една дуспа. Просто се притесни за нас. Просто за мен проспахме първото полувреме. И нормално, Бистрица вкараха два гола, затвориха се с втори гол мача. Опитахме се второто по време да променим развоя. Мисля, че до голяма степен играхме, контролирахме играта, създадахме доста положения, които не успяхме да ги реализираме и затова се получи този резултат. Доста полемики около съдийството през първото по време, претенции от ваша страна? Докато не се види на видео, няма претенции. Просто трябва да се види, да се анализира, за да се каже. Иначе само си говорим, няма смисъл. Може ли да говорим за подценяване? Казахте, че сте проспали първото по време. Подценяване в дерби матч, втори срещу трети, абсурд. Не. С тази загуба сега се завръзва още повече интригата. В три точки сте събрани три отбора. Какво може да очакваме от тук нататък? За мен първите шест отбора, всеки един от тях има шанс да гони промоция за първа лига. Така че гоним си, играем матч за матч. Възможно ли е да има психоатаки и такива удари под кръста, каквито сме свикнали да виждаме в напечени мачове? Не се съобразяваме с такива неща, гледаме дали им обръщаме внимание, гледаме си само спортно-техническите действия, които трябва да изискваме и да се налагат, не ни интересуват.